И така, здравейте хора, днес ще играм на SM Base за пръв път в, така да се каже, в моят канал. Нека да какво ви кажа, освен да се абонирате. Освен да се абонирате за канала, нищо друго не виждам какво можете да накажете. И както виждате, ще има някакъв апдейт на FC Mobile 26 апдейтин on September. Ще има апдейт на 25 септември. FC 26 Mobile апдейт, човек. Фак. Ще играем още 4 дена и ще направите тези 4 дни ще направя видео. Очаквайте за сега само 5-7 видеа. Тоест 5 дни в седмицата. Не. Всъщност ще бъдат 4, когато започне апдейта. Така че стига съм плямпал. Време да започваме с първия матч, който ще бъде на Head to Head. Сигурно, да, на Head to Head. Абе, хора, вие представете ли си? Трябва да джема супер ли брат? Вие представете ли си на 25 там тогава на апдейта? Представете ли си овералдите на отборите? Нали, както са сега, примерно, някой ще 100 и нещо сега. Представете ли си това, да го има все още, докато е в апдейт играта? Айде да видим след тези 5 дни. Мисля да отворим първо едно пакетче, нека да видим. 3505 джема има. Харчим 3000 джема само. Беше имам 505 джема. Знам, че е много малко. Айде, отваряме пак. Швеция. CDM. Leverkusen. 102, 103 някъде човека. What the fuck? 108 хора! Това би трябвало да е под над 300 шарда. Представете ли си? What the fuck? И сега гледате пускат 100... И сега гледате пуска по-малко от 100 шарда. Брат, това ако стане... Чакай, аз какво правя? Трябва да влезнем тук в... Как беше в Exchange? Да ви кажа, хора. Брат, предсказах бъдещето, човек. Предсказах бъдещето. Предсказах бъдещето. Направо го преразказах. Хора, казах ви, че е по-малко от под 100 или 200 шарда. Гледай, човек, 60 шарда. Това какво е? Но поне малко ще подпомогне за растежа на шардовете. 177, добре. Ако съберем още 30. Ако съберем още...
Ама трябват ми като цяло още три шарда, брата му, откъде да ги извадя тези 33 шарда? Безът си ли да ги извадя? Откъде за Бога, откъде? Влизаме в есера тайма, човек. What the fuck? Добре, как другите футболисти от този евент, които са 108 оверал, са 1000, даже над 900 шарда, сега тези, които са... Сега и този маняк ни е 108 и е по-малко шардове, човек. Стига, бе, маняк, това е ужас. Ретваряме това. Не видим кой ще се падне. И... Естествено най-високо рейт на тя, но предпочитам този. Не защото че може би защото ще има по-добри. Може би защото ще има по-добри статове. Брат, просто отварям този пакет, не за нищо. Просто го отварям, 50 точки, добре. Представете ли се това да бяха шардовете, бе, брат? Това щеше да е брилянтна идея да стане, но не. Но не и днес, хора, не и днес. Не и днес! Отваряме ги, дано този модел... Дано този може да се продаде. Предполагам... Пак няма да имам късмет, няма да можем да го продадем. Сигурен съм, да видим ли? Зачай също да видим малкото. Ще му косата, бе! Тя му е руса тук, те! Виж ги е, брат. 3, 1. И да! Може да се продаде, бе, what the fuck? Това е супер. Хора... Какво ви кажа, човек? Зирах, не виждам дали ще ми трябва, така че... Първо малко да си поправим отбор и после ще играем на матч. Аз съм много тъп, бе. Аз съм много тъп, бе. Те двама да нападатели няма да ми трябва, бе. Те няма ми трябва никога. Ето. Предсказах ви, хора! 30 чарда. 207, окей. Окей. 207 шарда. Я? 14 милиона, окей. Найс. Какво ви кажа? Тоже го продам, човек. Той не ми трябва. Първото, което ще ви кажа, че той не ми трябва буквално, брат. А докато се продаде, ще направя нещо уникално. Дали ще е уникално? Май не. Ма не го е, брат, за какво трябва... Брат, ти е баш ли с мене? Бе, брат? Явим от първия уик. Има ли някои силни футболисти за шардове? Те не могат да се правят нищо с тях, човек. What the fuck? Просто даваме от третия уик, вземе там кой ще ни трябва, изобщо не ме бе. Изобщо не ме интересува кой ще взема. Според мене... Абе, той е Лингард. На 39 години, what the fuck?
Аре, вземи го това. Лингард 107 оборота. 108, добре. Лингард 108 оборота. Супер, този се е продал на краж домашно. What the fuck, бе, брат? Що не дига? Значи този е купим. Значи иска да ми кажеш, че го направим и така. И този се махне. Значи аз ще мога или да го продам, или да го дам за нещо, или няма да мога да го дам за нищо. Аре да видим. Не. О, 5000 точки! Гайс, 5000 точки! Какъв е то геймплей днеска, бе, хора? What the fuck? Do you want to unlock them? Change them, да. Много ясно. 6000 точки. Аре. Влизам и в екстра тайма и влизам и в екстра тайм. Ма хора, за какво? Добре, за какво просто не им сложат новите карти, новите екипи, дето тай накрая косата на Ямал и овъралдите да си останат по старите, не да ги махат. Точно това, което искам, брат. Не им Господ. О, хил, но.